И здравейте на всички, които ни гледат. Аз съм Dark Hunter BG. До мен е Кес. Кажи хай, Невито. Хай. Днеска тегля томбола в DDS Night. Сега да видим какво има в това мистериозна съндъче. Значи има 30 лега, 4 сета, Прочитам Breaking 3. Да, прочитам Breaking 3, мечовете са нова година, 2 стака Diamond блокчета, 4 бариери и 4 евент киове, такива. Друго какво има бонуси? Има от мене 40 000 бонус парички и от Кес 60 000. За да се запишете за томблата, трябва да се абонирате, първата стъпка. Втората е да лайкнете клипа. И третата да коментирате с запис и скайпа ви и ника ви после в играта. Томблата ще се тегли на 40 абоната. Мисля, че да, на 40. Това беше от мене. Чао!